този канал. Той замърсява основно реката и той причинява всичко това, което виждате надолу. Къде е този канал и защо замърсява реката, която минава през центъра на София? Сега сме под булевард България. Точно къде сме? Намираме се точно на мястото, където се свързват Перловска и Боянска река. Перловска е там, а Боянска е тук и също така може да видите от кадрите, че е много замърсена. Боянска река. Боянската река, да. А Перловска, тук, на това място, където двете се събират, идва относително чиста. Да, идва относително чиста и прозрачна. Разликата бих казал, че даже е драматична. Оказва се, че единствено в по-горната си част Перловска река, поне на пръв поглед, не изглежда замърсена. Същинската Перловска река. Да. Тук, както може да видите, тя е доста по-чиста и особено като видим сравнението с това, което се случва след като минава и се слива с Боянската река, ще видите колко драматично се променя тя. Да, има някои замърсявания, но те не са така нелицеприятни и така отблъскващи, като това, което се случва долу. Връщаме се отново в подземната инфраструктура на София. Много ясно се вижда разликата в цвета на двете реки. Едната река е тежко замърсена, другата е доста чиста. Много ясно може да се види как в Боянска река тече огромен процент канализационна вода. Откъде идва тази канализационна вода в Боянска река? Замърсяването идва основно от левия преливник на канализацията, който се намира на около километър и половина нагоре по Боянската река. Канализацията минава през преливника и по системни тръби се излива директно в Боянската река. Тук, според експерти, може да се намери и обяснението за нелицеприятната картина, която се вижда в по-долната част на Перловска река. Виждате как изглежда кръка ми в чистата речна вода. Това идва отгоре. Ето го замърсяването. Нужно ли е да обяснявам? Забележете. Тук няма да видите кръка ми как. Забелязвате ли колко е мръсно? Може да видите как канализацията се излива в реката, както и преди. Голяма част от канализацията на София е изградена в началото на 80-те години на миналия век и е от така наречения смесен тип, което означава, че дъждовните води и обратните води постъпват в едни и същи колектори. При обилен дъжд общото ниво се вдига, надвишава капацитета на колектора и прелива в реката. Оказва се, че голям проблем създават нерегламентирано изхвърлените битови и строителни отпадъци, които запушват канализацията и образуват тапи. Създалите се тапи създават условия, така че в период от време, в който няма дъждовни събития, така наречените преливни съоръжения, която функция единствено и само да работят в условия на дъжд, те да отливат вече смесени и доста силно разредени отпадъчни води с дъждовни води, да създават условия битовите води, подпрени, образно казано, такива изкуствено създали се тапи в системата, да създадат условия да преливат битови води в нашите реки. Нарушенията на регламента, довели до образуване на тапи, могат да предизвикат и други сериозни последици. На практика резултатът е такъв, че един път попаднали тези отпадъци в системата, те създават тапи, които тапи нарушават нормалната работа на системата. Биха могли да се получат наводнения, биха могли да се получат друг вид затруднения от гледна точка на това системата да изпълнява своята работа. Тя каква е? Да довежда отпадъчните води до пречиствателната станция в Кубратово, където всъщност те да се пречистят и чисти да се заустват обратно в река Искър. Екипи на Софийска вода редовно извършват огледи и профилактика на съоръженията и локализират запушванията, предизвикали тапи. И да създаваме организация за това да ги отстраняваме, периодично да почистваме канализационната система, така че да създадем условия за нейната нормална работа. През последните десетилетия урбанизацията увеличава драстично броя на хората, които живеят в българската столица. Това води и до още един сериозен проблем, а именно незаконните зауствания. Те са дело както на малки битови абонати, така и на строители, които търсят начини да заобиколят закона и да отведат обратните води на жилищни сгради, без да спазват регламента. Тук се вижда явното отклонение и още една канализационна тръба. Тук незаконното заустване
се е случило и чрез чисто нови тръби. То е направено съвсем скоро. Обема на обратните води, които постъпват в единия от централните колектори, не надвишава капацитета му и, както се вижда, не прелива. Пътешествието ни в подземното корито на Перловска река продължава. Натъкваме се на нови находки. Господин Анев, новообразувало се псевдосъоръжение, което допълнително замърсява реката. Да, за съжаление тук може да видим, че явно канализационна тръба се е спукала и то наскоро, защото аз не съм виждал тази новост. Това допълнително вече замърсява самата Перловска река. Трябва да имаме предвид, че и подобни места са опасни и за здравето. Пропукала се част от канализация ли? Това е най-вероятно спукана канализация, която филтрира в подземните води и през тези дупки, които са направени да може при дъжд и при вдигане на подземните води да влиза вода в реката, влиза всъщност канализационна вода в Перловска река. Да. Денонощно прелива канализацията на София в Боянска река, а Боянска река, след като се слее с Перловска река, всъщност замърсява и нея. И оттам идва и очудването в кавички на столичани и на гостите на столицата, че каналната част на Перловска река била мръсна. Да, това е причината всъщност Перловска река да бъде замърсена. Преливниците, които се намират на около километър и половина нагоре, които преливат денонощно в реката. В Боянска. В Боянската река, да. От другата страна, където Боянска река влиза под земята, реката е относително чиста, но след като влезе под земята, както можем да видим тук, тя е страшно замърсена. Отново сме на повърхността. Това е Боянската река и можете да видите много ясно, реката изглежда доста прозрачна, не мирише лошо, няма този ужасяващ вид, който виждаме след като преминава под земята. Тоест Боянска река, някъде по течението си има среща с замърсяването. Точно така. След което има среща и с Перловска река. Точно така. Любители на риболова често хвърлят въдици за пастърва във водите на Перловска река. В градското й поречие се провежда и фестивала Реките на София. Организаторите са ентусиасти с глобална визия за бъдещето на реките, които минават през София. Въпреки че това чудо се случва само за 3 дни, то дава някаква надежда и насока за тия реки и най-вече им дава глас, защото те иначе си текат безгласно и това не довежда до нищо хубаво. Някакси остават неглижирани и все повече се замърсяват с канализация. Представям си реки изпълнени с риба, велоалеи покрай тях, реки, които привличат инвестиция, които радват града, защото реките на територията на Столична община са над 100. Ако всички те бъдат чисти и облагородени, си представете колко по-щастлив ще бъде този град и региона му. Това си представям. Надявам се, че може да се случи до 20 години, може да се наложи и 30 да минат, но важното е да се създаде визията за това нещо. По мнението на много специалисти, Перловска река би могла сравнително бързо да възстанови чистотата на водите си. Сега в момента се намираме на метри преди моста до арт-център Топлоцентралата, където водите на Перловска река все още продължават да бъдат чисти. Поне на пръв поглед. Настъпва и дългоочаквания момент. Всъщност този момент ще настъпи, вероятно, не толкова далеч напред във времето, когато водите на реката ще бъдат подходящи за зарибяване, а нейната чистота ще позволи и възстановяване на биологичното и разнообразие. И ето ви една по-скорошна версия на зарибяване на Перловска река. Повтарям още веднъж, никак не е невероятно във водите на Перловска река скоро да се появят различни риби. Появи се и куче, което пие вода от Перловска река, което навежда на мисълта, че вероятно поне до тук, до моста, преди арт-център Топлоцентралата, водите на реката не са толкова замърсени. Връщаме се в коритото на Перловска река, на метри от мястото, където излиза на открито и продължава по течението си. Господин Анев, още един индикатор за замърсяване. Да, това е един много ясен и лесен за установяване индикатор на замърсяване. Можете да видите, това са мокри кърпички, тъй като са от
пластмаса направени и остават много устойчиво в средата и я замърсяват. Тоест какво е станало? Когато дъждовните води са повдигнали нивото на канализацията и тя е преливала в Перовска река и нивото на общото течение си е повдигнало, може би с около метър, на различни клони, изтърчащи железа или каквото и да е, се получава прекачване на тези отпадъчни продукти. Точно така се получава, затова можем да помолим не хвърлите мокрите кърпички в тоалетната на първо място. Надяваме се да се случи и че ще се случи, но точен отговор на въпроса кога никой не се наема да даде.